Така, с Фалстарт го започваме този разговор. Госпожо Таскова, кажете всъщност какво предлагате вие от Воля, за да стане ясно за другираните шофьори. Не само за другираните. Предлагаме поправка в закона и за тези, които употребяват алкохол. Да се, в момента, в който се установи това, да бъдат отнемани техните свидетелства за управление на моторно превозно средство завинаги, тъй като, или по-скоро на право до живот, тъй като според нас управлението на автомобил изисква отговорност и озряване на личността, че е готова за такава, за това действие, след като явно не е, тъй като е забранено да караш с под влияние на алкохол или наркотици, ясно, би следвало и да нямаш такова... Доколкото ви разбирам, за управление. Това е поправка на онова предложение от 2019 година, където ГЕРБ, Обединени патриоти, Движението за права и свободи и Воля, без БСП, както каза Корнелия Нинова, искате да бъде поправено, защото там не са били толкова завишени наказанията за другирани водачи. Не, това е закон за изменение на закона за движение по пътищата, чийто вносител съм само единствено аз. А това, за което говори госпожа Нинова, всъщност да, е пред мен. Това е закон за допълнение на наказателния кодекс. Не знам дали вие ще успеете така дистанционно да видите, както и вашите зрители. Разбира се, да. Това е всъщност поправката. След думата аналози се добавя установена по надлежния ред. Тоест, целта на тази законодателна инициатива е да може да се правят тестовете с този тест с слюнка на момента от полицаите и да се установява количеството и съдържанието на наркотичното вещество в организма. Това ли всъщност е предложението на Лъчезар Иванов от ГЕРБ, чийто син всъщност е бил при водача на немският автомобил, 22 годишният другиран шофьор, Кристиан? Искам да уточня, че аз коментирам закона от гледна точка на нивото на моята експертиза и установяването на наличието на наркотични вещества, но тук е много важно да кажа нещо съвсем друго. Този законопроект, внесен от не само от господин Иванов, а от различни народни представители, като съвносители, е подкрепен в Комисия по здравеопазване, тъй като само там е бил разгледан до този момент, на първо четене, от всички 20 народни представители, т.е. включително и народните представители от БСП. Нещо, което аз оценявам за много по-важно от символичния подпис на вносител. А след като даваш подкрепата си за този законопроект, значи ти с ясното съзнание, че той не цели намаляване на наказанията на употребилите на наркотици. Добре, доколкото ви разбирам... Тук е момента да ви припомня, само моля ви за момент. Да, давайте. Тук е момента да припомня на вас и на вашите зрители, че още с влизането си в Народното събрание, господин Марешки беше изключително крайно нетолерантен към зависимостите дори на политици и предложи тестове за политиците, за всички депутати, които да се установява дали взимат важни решения за държавата ни под влияние на... Добре, кажете ми, понеже виждам, че сте вътре в темата. Няма как хората да станете вносител на... Дали ме чувате? Понеже сте вътре в темата, а времето ни напредва. Този със слюнка ли е по-надежден, защото другите тестове, които са правили, доколкото разбирам от публикации, всъщност показвали дали водача не е употребявал преди няколко дни наркотици и така нататък. А тези със слюнката точно на момента ли заковават? Тези, които в момента се правят, показват просто има ли наличие или няма наличие на наркотик. Оттам нататък следват едни експертизи, които отнемат изключително дълго време и всъщност първоначалният тест в момента на установяването на от полицаите на това наличие на наркотика не може да бъде използван в съда. Да. Точно тази законодателна поправка в наказателния кодекс цели да се избегне тази противоречива съдебна практика, тъй като се оневиняват изключително много злоупотребили с наркотици към този момент. Това показва съдебната практика. Но аз пак казвам, че искам да се огранича в нивото на моята компетентност, която е дотолкова, доколкото качеството на теста да дава количеството и съдържанието на използвания наркотик. Госпожо Таскова, искате ли да продължим разговор утре? Ще ви дам жокер да го продължим отново, защото днес този технически гаф изядохме от времето, така че утре нека отново да се чуем и надълго и на широко ще обсъдим темата. Тя е важна и има място в обществото. Благодаря ви за това участие. А това беше Патарински лайф за днес.